Според Светото писание, това е денят, в който Божията майка на 64 годишна възраст напуска земния живот и отива при сина си. Три дни преди смъртта архангел Гавриил й съобщава, че Бог е пожелал да я вземе при себе си в своето царство, за да царува вечно с него. Последното й желание е да види светите апостоли заедно. По чуден начин те се пренасят пред вратите на дома й в Йерусалим. Три дни след това сам Исус Христос в небесна слава, обкръжен от ангелски ликове и светци, слиза от небесата за душата на света Богородица. Погребват я в една пещера край Гецсимания и затварят входа с камък. Когато няколко дни по-късно го отварят, за да се поклони пред светицата, закъснелият апостол Тома, намират само плащеницата й. Ставайки от трапезата, апостолите чуват ангелско пеене и виждат в облаците пред чиста Божията майка, обкръжена от ангели, която им казва: «Радвайте се, защото съм с вас през всичките дни». В памет на явяването и пред апостолите, църквата определя в този ден да се отслужва тържествена литургия и да се прави въздигане на хляба. С божествена света литургия и водосвет за здраве се отбеляза храмовият празник и в църквата Свето Успение Богородично в Кюстендил. Слава Твоя Сино и Святому Духу, един и преизводи веков, и пресвятая Троица, полонат от Твоя очи, прихляши, опусти безъхвърсти и съди немощи наши. Според народната традиция, празникът се нарича Голяма Богородица, за разлика от Малката Богородица, когато се чества рождението на Христовата майка. На Голяма Богородица след тържествена литургия в църквата се освещават обредни хлябове, които жените след това раздават за здраве и за починалите близки. Вярващите търсят покровителството на Света Богородица в житейските проблеми. Нека да бъде честит днешния празник на всички, които почитат той прекрасен празник християнски, който почине Успението на Божията майка, на Преста Богородица. Нека в този хубав ден искам да пожелая на целия наш град Кюстендил, всичкото живе в тази прекрасна околия, много-много здраве, щастие, късмет, успех, избъдна всички мещи. Нека по молитва на Божията майка, Ста Богородица, нека да бъде стъпица пред Божия престол за нас и за нашите семейства, за успех, всеко наше начинение, най-вече за здраве. Днешният празник се отпразнува със Света Божествена литургия в момента от моя събрат, отец Светослав Григоров. Отпразнува се също с поместайма и доста курбани се правят за здраве в чест и слава на Божията майка. И така, хубав, прекрасен и приятен ден пожелан на целия Кюстендил. Благословението Господне, неговата милост, нека да върху всички вас, върху вашите семейства, с благодата и също от вечни векове. Амин. Честит и благословен празничен ден от всички нас. Амин. На днешния ден се правят родови срещи, свързани с жертвоприношение, курбан за живот, за здраве, за плодородна година, против премежди и болести. Празнуват всички, които носят името Мария, Мариана, Мариан, Марио, Деспина.